Лесно. Даже дали да не включат дейлито, много е лесно. Има едно паднало даровче, ама е от тук отгоре ще се заобиколи и няма проблеми. О, чайче, гледам назад кой да. Ево тук няма проблеми, тук дясно. Много е лесно, просто аз гледах назад. Ево тук отдясно. Да, и мен там ми хлъзна. Давай, минаваше и сега ще мине. Бахти, тук е много яка тази пътека, сами се минали. Оп, тук е едно паднало друго лево. Такова. Това е по-голямо обаче. Чакай сега. Няма как да го преместиш. Айде! Чакай, ще го дигна. Чакай. Дигна. Стига се. Да, само не дей да връщаш гъста. Газ. Браво. Чакай. Я дърпи от тук. Давай, дърпа. Хвани го да не си смачка мълката. Хвани го. Айде така. Ти бащи от ката, брачи. Да. Да. Ема, виж, е трудничко си ни за миналия път, не бяхме толкова уверени. Оп! Гледам мина едно чепче. Ти сега беше наклон напред, трябва да каза назад и точно преди мотора да дадеш газ, за да отлепи на задна гума се едно. И супер плавно ще го минеш, разбираш ли? Защото сега се едно се блъскаш челно в стена, а тогава само долната част на гумата ще се търкулни върху дървото. Трябва да го отлепиш 5 пръста, не много. Пешеходци, синьото е пешеходци, вече пускат полева спускат, ама тук никой не е спускат. На Бойково има пистата, където е. Хоп. Браво е! Без да привърта, без нищо, да. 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 Чай на моята камера така, ще направим на твоята каска за института, където ще разтъкат на Миро и няма да удреме.
Отляво, зад дънера, вляво. Аз дали не го пробвам да го скоча, ама те обрасли кони. Аз съм на 33%, ужас. Ще се сменяме после на равното, ще дам моя мотор да така. Няма пара буса да идвам на билко. Да тъпа да се търпа, няма. Да, ти имаш да. Колко те хареса по това. Мачкай ги тези дървета. Нещо не мога стане. Да, отляво са минали. Някакъв огромен камък удари. Интересна е тази пътечка, много даже. Добре, че не минахме по пътя. Аз съм на 31%. Да, много зле. Ама тук след малко е това Лилково. От тук ли сме сега? Даже Ситово. Няма да слизаме на Лилково, ми ще продължим направо по тази синята пътека и ще отидем в Ситово право. А не, то това е Лилково всъщност. Добре. Да. Само направо сме. Ко? Малко се е изцапало отдолу. Малко кал има.